nouă The Voice Happy Energy Tour 2019. Здравейте, приятели! Вие сте с Zoom, аз съм Ейбо, това до мен е Балан. И сега сме на препартито на за турнето на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Как се чувстваш? Така. Добре се чувствам, като у дома си, както се казва. В крайна сметка не ми е за първа година. Тая година ми е за първа като изпълнител. И е по-специална за мен. И имам така... Принципно гледам да нямам очаквания, но тая година съм си поставил някакви, то може би цели, да не е очаквания, а някакви цели. Искам нещо да, така пред себе си да докажа да се доразвия и смятам, че най-голямото турне в България е може би най-добрата платформа за това за мен. И може би да надградиш, защото сега ще имаш и пеене и танцуване в едно. О, не, без съмнение, човек винаги може да надгражда. Не знам дали който и да питате от изпълнителите, ще каже, че има на къде да се развива, така че за мен най-доброто предстои, както се казва. Много малко недели от първият концерт, как се подготвяш за него? Това коментирах с менеджерката ми на път насам, че наистина това, което ти каза, аз като човек, който може да танцува, ще го използвам това нещо, в крайна сметка, като го имам. И ми е много така, още се колебая дали ще ми стигне въздуха. И се репетирам в залата на балет Нова хора, в нас. Опитвам се така да се контролирам въздуха, да упражнявам дишане с диафрагма. Още много нови неща за мен, които те първа ще се уча, но смятам, че се справя с времето. И вълнението на пира, предполагам. То това е. То не е толкова дали ще ти стигне въздуха, ами ти като излезеш на сцената, ти си казваш, нали, аз съм подготвен, някакво остава. Обаче като излезеш на сцената и като ти дойде тук адреналин и няма въздух. Но смятам, че ще се справя. А най-големият адреналин сега преди първият концерт ли или и по принцип ще си бъде горе-долу емоцията подобна? Аз винаги съм казвал, че ако нямаш адреналин преди всяко едно участие, без значение дали си в най-малкото село на България или на най-голямата сцена, то значи ти не си за сцената. Човек, един изпълнител, трябва винаги да има този адреналин, тая тръпка в себе си, защото ако я няма, просто мястото му не е на сцената. Много ти благодаря. И аз благодаря. Това беше Балан и ни гледайте във всичките градове. Mm-hmm.